рекомирам, между другото, една бира, която в момента е анонимна, защото не са ни платили ни пари за реклама, чакаме ни платят и тогава ще покажем лодото. Стрес е баме с някой. Скри си лицето, ще разпознаш. Ах, няма такъв номер. Мамка му! Ало, добър ден! Ало, здравейте! Във връзка с обявата се обажда, вашата. За коя обява? Дето продавате Fiat Ritmo. 80-то. А, нещо друго я съм гледал. Каква кола продавате вие? Ами, имам глава за Peugeot. А, да, здрасти, ти ли си с главата за Peugeot? Аз си мислих, че за Ритмото. Да, бе, мамо стара. Колко пари търсиш? Еми, 50 лева. Ама здрава ли е? Добре, а до София моля да пратиш? Ами аз съм от София, а? Аха, добре. Кой квартал си? Западен парк, добре. Еми, да ми оставиш някакви координати? Еми, ако искаш, утре ми се обади, че аз съм тук това за едно отсъмно. Да. И утре сутринте малко задачки, после ми се обади преди обяд, така, обяд някъде. Добре. Ама голата си гора е здрава, проверена ли? Да. Тя беше ревизирана и е спалена от колата, защото запалиха колата и... Тя шо ме горява колата? Шо ме горява да не е спукана, бе, брат? Не. Отгорява кола, викаш? Да. А кола запали, знаеш? Откъде да знам? Ама в смисъл, как я запали? Ама цялата ли гореш? Еми да. Па тя изгорява и главата, бе, брат. Еми, добре, правила, правиш. Добре, за 3 сега ще взема, брат ми. За 3 сега става ли? Е, утре ще... Е, какво да я гледам тя, ако е спукана, аз трябва да върна на вторични сърни. Е, там ти казвай, там е, ако искаш, идиш и я вимаш, ако не. Добре, брат, лека вечер, айде ще се обава утре с тинта. Бат, историята ти бъде. Запалили го колата, телефонизма да си го търси. Това мори, ако е запали. О, очаквам така история. Истина, шо за човек. Алло? Не го обажда ние на вас. Не го обажда ние на вас, добра вечер. Добра вечер. Да направи един найем да направи. Къде са? На гол апартамент в Надежда. Идаш апартамент в Надежда? На едно. Да. Ние търси. А, ти търсиш, не ми добре. Ние. Ние търси, да. Три души. Три души търсите в Надежда. Ние търси, да. Не ми, утре. Да направи колко пари наструвани. Ами не знам, колко плащате? Ни дава до 400 долара. 400 евро? Не, до долари дава. Ни. 400 долара? Не. Айде утре ще говорим. Ма нима и кокошки има. Може. Какво? Има 4 кокошки. Ни. Имате 4 кокошки? Да. Добре. Ние от Сирия. Ага. Носи и 4 кокошки има нас. Добре, ще ги указат и 4 кокошки. Айде лека нас. Ма, госпожо, защо тъй ви? Здравейте, приятели! Сега правим епизод на Тривиадор. Покажа съм при мен един много умен приятел.
най-високата диплома в класа, интелигентно момче. Сега да видим с него дали се справим, понеже аз съм малко прост. Какво смееш? Не съм? Не? Не съм, не? Скоро си иронизирам, съм още прост. Сега ще видим. Гледайте внимателно, ще се доказва. Отново давно не съм играл. Аз също. Даже гледаме повече, май... Тази? Но ми да. Ти сме сега ще видим. Лемури. Справя. Лемурка си. Айде сега, бърза мисъл. Готовиш ме. Четири. Не знам. Как много е готова? Абе, нещо, какво ми е турата, не бъдам сега копчето, приятел. Пет искам. Четири. Пет искам да бъдеш. Не знам. Ама аз не да ти сах, не знам. Не мога, пусна ти, бе. Сега пусна. Къде съм? Чакай, бе, сега свети. Леле. Дай ме предимство, айде да взимам от малко предимство. Щехме да го вземе 5, давах, ти каза 4, аз давах 5. Ама дай 4, ще да изгориш. Може ти като си сигурен давам... Ето, ти аз давам 4, а? Ти си върна. Добре, но пада позе. Тво ставаме, приятел? Давам и пак талант. Авантаж. Аз не мога повярвам как е възможно. Те те ограбиха много жестоко. Те си мислят, че сме тъпи от това. А ние две щехме се твърди. Аз е така. Ааа, какви въпроси? Пак, не последни! Ай, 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 кой ще бъде? Сега наши ни атакуват. Ще ни подсилят, сега ще ви разбираем. Ай, те ще ни убият, ела, трябва. Ние ще атакуваме столиците. Ще ги вземем. Сега! Най! Уругвай! Една или две? Мисля, че две. Добре! Ясно си взема, викам, ще го стана тебето, просто трябва си специалиста. Европейското пред 2012. Испания ли беше? Браво, да. Испания си беше, да. Добре. И готово. Готово. Нашите въпроси. Това беше. За какво трябваше се върши на начало? Здравейте, пичове. Днес правим кариера с отбора на Милан. Вие избрахте Милан, затова при мен съм поканил един човек, който е бил няколко пъти на Сан Сиро. Човек, който може да разкаже атмосферата от първо лице. Абсолютно. 5-6 пъти съм бил, или 5 или 6, не знам, не съм сигурен, това беше доста отдавна, през далечната 2000 година, когато Шевченко беше на мода. Сега много от моите зрители, нали, на Влади, на влога му, не го познаят, обаче той беше тогава машината на Милан. Един страхотен отбор, аз си падам малко така тифозо на Милано. Както виждате, опитал се облека дори в така цветовете, въпреки те са росонерите. Аз съм в момента росо, т.е. по-скоро червен, отколкото червено-черен. Но това е положението, за да коментираме, се опитах да се облека в подобаваща окраска. Интересно ми е за атмосферата да разкажеш. Атмосферата е зловеща, човек. Смисъл, в България, въобще, даже и в много малко части на Европа, може да се усети такова нещо. Стадион 85 000 човека, половината син, половината червено-черен и една постоянна конфронтация с по 4-5 мегафона на гидка, защото представи си една огромна площ, може би няколко декара, не знам, за хектара, може би, не знам, огромно място, на където се концентрират 85 000 човека, седящи места. По 4-5 мегафона на агитка. От срещната страна е примерно Интер, в моята страна, защото съм фен на Милан, е Милан и 4-5 мегафона, за да може да се чува адекватно в агитката. Един мегафон като крещи, то няма как да звука да стигне да се разпространи до различни... Нещо да, нещо страхотно, така, еуфората е зловеща. И нали, от тук се пее нещо за Милан, но там се отвръща за Интер и звука се сблъсква. Не знам как ще се чувстват хората на терена, обаче явно пресата е жестока. Нещо страшно, човек, смисъл, пожелавам на всеки го изпита. Бил съм веднъж на дербито Интер Милан, тотално очарован, просто не знам. Един път присъствах за купата на Италия, беше Интер Удина играха, това може около 2000-та година. Сега ще ти излъжа, това беше доста тогава. Ние от най-силните години на Милан. Абсолютно, да. Както споменах, тогава Шевченко беше лидер в Милан, голмайстор, нали, аз много се гордех, че той е от соцблока и така се каже близък народ.
да кажа само, не се срамувам, влизахме първоначално без билети, тогава като отидох, нямах парички, търсих си работа и влизахме без билети. Колко са ни голени карабинерите, те идваха, карабинерите са, това са едно формирование на полицията. Не, те са карабинери, защото са ни карабини. Едни пушки, огромни стари ретро пушки, нарочно не знам защо, смисъл да може явно и в ръкопашен бой да ги включват. Не че стрелят с тия пушки, обаче винаги бяха с пушки карабинерите в такива бойни униформи, облечени с баретите и с една огромна пушка. И ние прескачаме оградата и те тичат и ни гонат, а ние бягаме по тия спираловидните, те са, не знам, мисля 16 колони, по които, нали, си скачаш на практика до първо, второ, трето, четвърто ниво на стадиона. Само ще вметна, че на четвърто ниво на стадиона винаги съжалявах, когато се добирах до четвърто ниво на стадиона, защото долу виждах едни точици, които се местаха буквално, буквално точици, разбираш? Огромно съоръжение. Нещо зловещо. И нещастието ми беше, че не съм просто пред телевизора, за да мога гледам нормално мача, защото бях просто едни точици, които се местят. И аз последно разбирах, трябва, че е вкаран гол, разбираш? Ти топката почти не я виждаш. Нещо страшно. И като си имах предвид, че това съоръжение е строено през 1926 година, е наречено Сан Сиро на Свети Кирил, който пък е закрилник на една църква, която е, се помещава в района, вече отдавна изчезнала. Това съоръжение 90 годишно, надграждано 2-3 пъти, нещо страхотно, просто страхотно. А за интеристите Джузепе Мац? Не, то по принцип първото му име е Сан Сиро. Ако погледнеш табели на Еко си в Милано и на ново табели пише Сан Сиро, т.е. Свети Кирил, обаче в последствие се реши там, може би 50-те, 60-те, 70-те години, сега ще излъжа, на един легендарен италиански футболист, който до се, еквивалента, нали, не се асоциирам с нито с Левски, нито с ЦСКА, например на нашия Гунди, така изключително популярен футболист, италиански, легендарен, мога да се каже, който се казва Джузепе Меаца. На практика, в знак на почет, след неговата смърт се го нарекли така стадиона. Но и с двете имена той е меродавен. Сан Сиро, Джузепе Меаца, все едно. В една тиха зона е в края на града и винаги, когато отивах на работа, минавах покрай него и той стои като една летяща чиния в нищото. Но страхотно, усещането е жестоко. Пожелавам на всеки да отиде. Сега много опасно на влизането. Хайде, хайде сега! Хайде! Гол, нали? Гол! Първата изби! Почти са наши 9 милиона и 700 хиляди! Леле, какъв гол! Какъв е то гол, бе, човек? От 6000 метра намиращия се в прекрасна форма в действителност Хари Кейн бележи. Е тука като дърпам и знам вече какво ще стане. Защо тогава дърпам натам? 2-0 за отбора на Тотнам. Шпорите водят с 2-0. Ние губим с 2-0, но сега може и да върнем един гол. Е как ще ми я спасиш и тая, бе, човек? Луна ми спаси, тая ми спаси, какво е това нещо? Да, дай му, точно му дай да ни вкара 3-0. Беги, бе, бате. Аз изпускам, те вкарват. Направо стреля му тука и пак ще ми я хване, пак ще ми я хване. Откъде да му убивам и фаща? Къв е тоя вратар? А моя вратар е сега ще изпусне. Е, гледай. Гледай сега какво ще стане, браво. Да, той ще му щупи крака, братко. Ти нормален ли си, бе, бат? Ми изгони го, но аз ще го изгониш. Ян Вертонген. Ох. Абе, тия правят 600 смени, бе. Така ли имаме право по 10 смени? И аз си наприх само две. Гранде Милано. Бонджорно, драги зрители. Коме ста? Започваме с отбора на Милан. Закупихме акциите на Милан с моята фамилия. И сега започваме да помещаваме наред. Знаете, или по-добре да не знаете, но имаме методи, с които да се справим и да побеждаваме. Разбира се, става въпрос за мафията. Съветвам ви и вас да се абонирате, защото иначе мафията може да ви преследва. Сега започваме матч с отбора на Кроторе.
Ако фанатичето не спечели, аз лично ще го прострелям в главата. Начало на срещата. Милан Кротоне. Боне джете ди сера. Грация финатичели. Грация Милано. Победихме с 2-0 в миналия матч. Знаете, мафията не се показва често. Но съм изключително доволен от тази победа. Затова искам да ви кажа. Доволен съм, но при най-малкото ще играе това нещо. Ще играе този пищов. Затова се абонирайте. Абонирайте се и фанатичели. Да печелиш, иначе ще умреш. Джануичи Донарума срещу Имобиле! Пропусна Имобиле! Айде да момче! Лей, ще ми я спаси това, бе! Оу, какъв матч! Айде сила, бележи! Много си затворихме ъгъла, но това е гол! Но това е гол след този рикошет! Браво! Не сме далеч от това да загубим и втори път Ниандали ще върне един гол и най-накрая връщаме един гол. 50-та минута на срещата. Андре Силва изведе Нианг. Връщаме се в матча. Връщаме се в матча на стадион Европа. Андре Силва и ето изненадвани. 2-2. Нашият отбор възкръсва. Стадион Европа определено сега ще е едно тихо място, защото ние изравняваме резултата. Мусачио! Сила! Браво, бе! Браво, бе! 3-2. В 90-та минута нанасяме съкрушителен удар на Сампдория. Пълен обрат. От 2-0, 3-2. Това златно момче бележи. Нека видим по какъв начин се освободи и с последни сили в 90-та минута, буквално в самия край на срещата, Андре Силва ще донесе победата на Милан и ще бъдем без загубена точка, без равенство, само с победи, но и с голям късмет. Трябва да го признаем това нещо.